Според мен стана един интересен матч. Двата отбора си разделиха по едно време. Нашият доминираше изцяло през първото. И смятам, че резултатът трябваше да бъде много по-убедителен, за да можем по-спокойно да изиграем второто по време. След изгонването на нашия клуб, така отбора на Черноморец имаше инициативата. Общо взето, така съм доволен от представянето на отбора. След неприятната загуба, която записахме от отбора на Гръмец вкъщи, исках да видя реакцията на моя отбор. Смятам, че реагирах по най-добрия начин. Спечелихме и още не го приема с тема. Също е добър отбор. Хубаво беше, че отбелязахме два гола. Там нататък ясно, че трябва да работим, но сега нямахме всичките два месеца, почти нямахме време за работа. Мачове, възстановяване, някои тържества, тренировки, това е сега, ще почнем през по-дълга на пауза да работим повече за завършващата фаза. Така че имаме проблеми, но да се решим. Аз по принцип не коментирам с това. Също и Галчев трябва да бъде по-внимателен. Ну, я просто не